Вселената е доста голяма, но по ирония всички ние живеем в свой собствен малък свят. Вземете, например, Тип. Обикновено момиче с любяща майка и котарак на име Свинчо. Тя дори не подозира, че на милиони мили оттам живее един самотник на име Ох. Ехо! Нищестоящ индивид от номадска раса, наречена Булви. Да видя кой обича тати! Която търси безопасно място за свой дом. Къде расте това чудно плодче? Шансът тези двамата да се срещнат е нула, но Вселената е абсолютно непредсказуема. Ако не ме пуснеш, ще включа очните си лазери и ще стрелям с тях. Сериозно ли можеш? Да. От DreamWorks Animation. Какво си направил с колата ми? Оправих я да лети по-добре. Готов съм да приема един от традиционните ви жестове на човешка благодарност. Традицията е да те прасна по носа. Стой така. Благодарността ти е приета. От създателите на Крут. В колата ти има вредители. Това е котаракът ми. Сега взе да вибрира. О, нали няма да избухне? И как да си дресираш дракон. Как е името ти? Приятелите ми викат Тип. Аз съм Ох. Ох! Така ме скръстиха моите многобройни приятели. Добро утро! Здравейте! Привет! Те са неуловими. Защо те преследват? Станаха едни малки сгрешки. Пари! Опа! Арестувайте този буф! Те са непредсказуеми. Какво става с тялото ми? Наричат се танци! О, не! Кофея в ритъм тука и никак не ми пука! И тяхното пътуване по света Мой ред е да карам. Ключовете. Ти си най-ужасният шофьор! е незабравимо. Виж, аз открил колата! Опитваш се да ме побъркаш ли? DreamWorks у дома. Очаквайте скоро на Real D 3D и Digital 3D.